SNBA – Social Network Business Academy. SNBA е най-иновативната онлайн платформа за общуване, обучение и личностно развитие. SNBA е най-модерната среда за израстване на проспериращото интернет предприемачество с възможности за неограничени доходи. Целта ни е всеки наш член да натрупа знания и да приложи наученото, за да подобри начина си на живот и да спечели. В SNBA създадохме революционна форма на обучение, общуване и себеразвитие. Благодарение на SNBA, знанието и успеха са достъпни и възможни за всеки. SNBA се състои от 4 основни модула. Модул социална мрежа. SNBA е най-доброто място за общуване, игри, видеозабавления, състезания, купони и полезна информация за свободното време. Модул бизнес академия. Тук хората от цял свят могат да се учат и да предават своите знания и опит в сферите личностно израстване, здравословен начин на живот, фитнес, предприемачество, лайфстайл, чужди езици, технологии и много други. Модул е-магазин. Тук можеш да закупиш с намаление до 50% продукти и услуги в сегментите wellness, фитнес, здраве, козметика, парфюми, модни аксесуари, книги, иновативни уреди и други. Модул бизнес програма SNBA. Бизнес програмата на SNBA е супер бизнесът на 21 век, защото е съчетал в себе си най-доброто от интернет предприемачеството, социалните мрежи, wellness, образованието, афилиет бизнеса, MLM, мултилевел маркетинга и забавлението. Тук ще научиш как да изградиш свой собствен проспериращ бизнес. Как да стана член? Лесно е! Необходима ти е само заявка за членство или покана от вече регистриран член. Като член на SNBA ти получаваш знания от нашата онлайн библиотека с електронни книги и видеолекции на най-актуалните автори, обучение от топ лектори и професионалисти, възможности да станеш ментор и да спечелиш от знанията си, предавайки ги на всички останали, възможност за афилиейт бизнес, нови приятели, игри и забавления, участие в социални и благотворителни каузи, ексклузивни оферти за продукти за здраве, красота и фитнес. И най-важното, печелиш пари чрез възможностите за невероятни бонуси посредством иновативната и революционна бизнес програма на SNBA. Чрез SNBA ти получаваш достъп до ресурси и обучителни материали на стойност стотици хиляди евро, огромен избор и уникални намаления на продукти. Заедно ще направим личностното израстване, здравословния начин на живот и професионалното развитие достъпни за милиони хора по света. SNBA ти дава възможност за невероятни парични бонуси чрез уникалната си революционна бизнес програма. Ползите, бонусите и печалбите, които ще получите в SNBA, надвишават стократно и най-смелите очаквания. SNBA е най-подходящото място, за да стартираш свой собствен бизнес. Имаш собствени уникални продукти или търсиш такива? Стани афилиейт партньор на SNBA. Развий своите специални заложби, умения, способности. SNBA ти помага да създадеш свой собствен образователен продукт, който да продаваш успешно на нашите членове. SNBA предоставя иновативни формули за успех, с които ще успееш бързо и лесно, докато общуваш с приятели и колеги. Участваш, получаваш знания, създаваш приятелства, забавляваш се, печелиш пари, печелиш много пари. Създател на SNBA е господин Атанас Радев, основател на Vita Gold, компания за хранителни добавки, която е в топ 5 на сектора в България. Той е президент на Green Master Group, единствената българска компания за мрежов маркетинг, която оперира в Европа и е в топ 5 на най-успешните компании за мрежов маркетинг в България. SNBA – Social Network Business Academy. Стани част от бъдещето!